Армения призна Нагорни Карабах за част от Азербайджан. Това заяви арменският министър-председател Никол Пашинян. Дипломатическият пробив стана възможен, след като двете страни се споразумяха за взаимно признаване на териториалната си цялост. Арменският премиер и президентът на Азербайджан Илхам Алиев обявиха разрешаването на териториалния спор между двете страни по време на срещата на Висшият евразийски икономически съвет в Москва. Пашинян заяви, че двете държави са се договорили за взаимно признаване на териториалната цялост на другата страна. Армения признава Нагорни Карабах като част от Азербайджан и следователно има възможност за мирно споразумение, заяви Алиев.